Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с предаването БГ Маршрути. Нашият екип, както обикновено, е на пътешествие из красивата ни България. И в днешното предаване ще ви представим интересни географски понятия, исторически дадености и духовни ценности. Ще разговаряме и с интересни хора. Вижте в кой град сме и какви срещи предстоят. Желая ви приятни минути! Както и до сега, всяка седмица екипите ни продължават да ви представят известни исторически дадености и духовни ценности, на които нашата красива България е достатъчно богата, за да добиете визуална представа за конкретните обекти, попаднали в обхвата на камерите и журналистическата оценка на събитията, съпътстващи и днешното ни пътуване. Вече виждате кадри от град Бобошево, който допреди 10 години сякаш бе една изоставена и замръзнала дестинация. Но след предишното ни пътуване, тук и в село Скрино, се убедихме и изпитахме удоволствие от направените промени и влиятелната духовна сила на региона, привличаща туристи, посещаващи няколкото къщи за гости, оцветени в различни цветове. Красивите огради и пълните с ароматни цветя дворове зареждат с жизнена енергия, предлагана от величествената планина, а вкусвайки чистия въздух и местните ястия на гостоприемните домакини, се пренасеме в друг различен свят, в който витае усещането, че си различен от преди да се потопиш в магията на природата. Подножието на Осоговската планина, недалеч от днешния град Дупница, е разположено село Скрино, уважаеми зрители, което е родното място на така наречения български Христос, който е една от най-почитаните личности в българската история и духовност. Основателят на Рилския манастир и небесен покровител на българския народ, светеца Иван Рилски. Роден около 876 година в село Скрино, в бедно, но благочестиво семейство, възпитан от родителите си в християнски дух. Като младеж е бил овчар и се е отличавал с кроткост, смиреност и любов към молитвата и уединението. След като родителите му починали, Иван раздал имуществото си на бедните и се оттеглил в манастира Свети Димитър край село Скрино, където приел монашеството. По-късно напуснал манастира и започнал отшелнически живот. Първо в местността около Осогово, после в планината Рила, където дълги години живял в пълно уединение в пещера, хранил се с диви треви и плодове, прекарвал времето си в пост и молитва. С времето около него започнали да се събират ученици и последователи, привлечени от святостта и мъдростта му, и създали първата общност на мястото на днешния Рилски манастир. Така възниква прочутата обител, която става духовен център на България. Легендите разказват, че цар Петър I чул за светеца и му изпратил дарове. Иван Рилски обаче не ги приел лично, а знак за неговото смирение и отказ от земни почести само благословил царя отдалеч. Умира около 946 година в своята пещера в Рила, а тялото му било открито нетленно, признак на святост според християнската традиция. Мощите му били пренесени в различни градове – София, Велико Търново и по-късно върнати в Рилския манастир, където се пазят и днес. Наскоро след смъртта си е канонизиран за светец и според църковния календар празника на небесния закрилник на българския народ и българските лекари
е на 19 октомври, а основание от него Рилски манастир се превръща в духовно, книжовно и културно средище през вековете. Като продължение на темата, обхващаща благородното отношение на една видна българка, полагаща усилия и воля за създаване благоприятна среда и добруване на местните жители, която е адвокат по професия, но всъщност е призвана да полага устойчиви грижи за удовлетворяване възникналите нужди на гостите си, дошли да усетят отблизо красотата на природата и се отдадат на заслужена отмора. Това е пионерът в туристическия бранш с къщи за гости в района, изцяло отдаден в услуга за запазване автентичността на къщите с старинна архитектура, които с вида си могат да допринесат за развитието на духовния туризъм, с оглед на ходящите се в близост 9 духовни обекта. С личният си пример местната жителка адвокат Веска Волева дава положителна нагласа и надежда на съжителите си да разширят и подобрят облика на околността в социално-икономически аспект, тъй като поради нарасналата посещаемост от местни и чуждестранни туристи биха укрепнали и съживили региона като цяло. С оглед привързаността си към живота и хората, първоначално е започнала трудовата си кариера като акушерка, след което се отдава на правото и юридическата професия, с което допринася значително в правния аспект за развитието на региона. През живота си е посетила много различни места по света, за да донесе радост и материални ценности от близко и далече, с което да покаже на гостите си не само начина на живот, но и нуждата от взаимодействие с природата. Имахме честта и удоволствието да посетим лично домът, където бяхме посрещнати твърде радушно, за да ни покаже трудния път, който е извървяла за постигането на този краен завършен резултат. Ето какво още ни разказа и допълни за себе си. Здравейте, уважаеми зрители! Аз се казвам Веска Волева. Познаваме се от предишния филм. Сега продължаваме. Каквито въпроси ми задават, аз съм готова да отговоря. Много ми е приятно, че се снима всичко, че моята вече приятелка, журналистката Снежана Димитрова, беше много внимателна, готова е отново да направи това усилие и аз съм на разположение да отговарям на всички въпроси. И така, нека да се върнем към това малко момиченце, което е тичало в горната част, близо до гората, до цветята, до пчеличките. Какво си спомняте от детството, от бащината къща? Аз съм родена в Бобошево, родителите ми и двамата са от Бобошево, т.е. цялата ми всички ми близки роднини са от Бобошево и това ми е родното място, много ми е приятно, много ми е хубаво, когато съм там. Детството съм прекарвала там, най-хубавите ми години са били там. Там всъщност съм започнала живота, там ми се случили най-важните неща и всъщност те са дали базата, основата от тук нататък да върва през живота. Моя син израсна с много труд, защото аз така се случи, че го гледах сама и трябваше и да го възпитавам, трябваше и да се грижа за него, трябваше да изкарам средствата, трябваше да му осигурявам живота. Това нещо ми е помагала много и майка ми и баща ми са ми помагали много, но основното усилие си е било мое. Така че аз сега го направих адвокат. Не аз съм го направила, но съм му дала посоката. Да. Той в момента е също адвокат в София
с една професия сме и двамата, малко в различни части на правото. Аз се занимавам с гражданско право, той се занимава с наказателно право, но се допълваме, винаги си партнираме в живота и много съм доволна от това, защото все пак родителите пък трябва да вземат нещо, децата трябва да вземат нещо от родителите си и родителът да се чувства ангажиран, след това да му помага, да надгражда, да е зад него до един момент, в който пък децата ще се грижат за... Вие ни приехте във вашата къща. Разкажете ни през кои места минахме, какво видяхме всъщност за нашите зрители. Това е родната ми къща, която аз като малка помня баща ми как я прави с много усилия, защото тогава нямаше такава техника. И долу, сега вие имате достатъчно снимки, мазето е правено с камъни, които аз си спомням като дете, с ръчна количка, с страшно усилие се така придвижваха. И аз сега от позицията на тия години се очудвам как тия хора са го правили това нещо, какви усилия са вложили. Имам чувство, че сега никой няма такива усилия да вложи. И баща ми и майка ми, така виждала съм го, гледала съм го, участвала съм в това нещо, направиха тази къща, която за това време беше много хубава. Но годините се променят, претенциите се променят, виждаме ние други неща и аз вече с годините реших тази къща да я реновирам, да я направя по-хубава, защото се промениха годините. Това ми беше едно от съображенията, защото много от моите познати казват, децата не искат да ходят на село. Направи така, че да искат да ходят. Да го направиш, да им е приятно. Не да отиде и да правиш жертви, като е дошло при тебе, защото да не направиш тоалетна, да не направиш стая, да не направиш отопление и така нататък. Естествено, че модерните деца няма да искат. Какво има на територията на къщата ви? Видяхме много интересни стаи и така нататък. Разкажете какво има. Къщата е направена за много хора и за много гости. Вътре има 8 бани и туалетни, т.е. всяка стая е направена като апартамент с баня и с туалетна, един общ хол, който е всички обитатели да се събират, плюс малък, който играят децата. Отделно от това има сауна, има още една кухня, където живееше майка ми. Всичко е правено с много любов, с професионално, с архитект, който е направил одобрен архитектурен проект и така нататък, за да бъде удобно. Видяхме много различни предмети, които бяха и на стените, и на рафтовете на секции. Разкажете ни за тях. Те не са сякаш всичките от България. Аз не обичам да трупам на едно място и да събират прах. Всяко нещо е купено така, че да бъде поставено на определено место. Например, много ми е любимо над бара вечния календар, който съм взела от Мексико. Аз съм ходила доста често по света, на много места по света съм ходила. Скоро от Иран, от бившата им столица Ифсахан, прекрасен град. Там те са царе на килимите, килимарството и една от картините всъщност е килим. И тя е маса с посуда с светлосенки, направени с килима. Отделно от това имам картини, една част са рисувани детски от ученичка на Иван Яхманджиев, който ми е приятел. Другата картина в частта на кухнята е един ученик на Греди Аса. Имам подаръци от Африка. Отделно от това съм била в Южна Африка. Там бяхме на водопада Виктория. Много интересно. Под водопада Виктория съм си купила много интересни дървени такива статуетки. На Мачу Пикчу съм била. В Мачу Пикчу там много неща си донесах и включително и това такъв инструмент, който всъщност представлява една птица. Която е музикална и вътре семето, което е по някакъв начин изсушено. Той издава много приятни звуци и така е инкрустирано.
Както чухте от разказа, уважаеми зрители, адвокат Волева е посетила много държави, видяла е различни култури и е пренесла тук в България част от съдържанието на традициите, за да ги превърне в неподражаем местен вид и стил с впечатляващ архитектурен дизайн, будещ възхищение и положителни емоции в гостите дошли да видят творческия и различен подход, достоен за подражание. Ето защо не случайно и справо може да бъде наречен иноватор в прилагането на идеите си, които несъмнено внасят положително настроение, видно и от студиото за красота, създадено в услуга на местните дами с оглед завишаване нивото на визията им, определена по външен признак. А децата как се забавляват в стаите? Ами децата се забавляват в стаите, те се затварят общо взето. Моя малкия внук има компютър и такава приспособление, което може да прави 3 измерни изображения. И той прави всякакви фигурки. И е на колко годинки? И е на 10 години в момента. Големия ми внук е на 13 години, за него съществува само футбол. Колко стаи има и какво още се намира на територията им? И тя има много хубаво барбекю външно, детска площадка и един прекрасен хол с кухня, в който може да се готви с камина. Камината дава страхотен уют, когато е малко по-студено и всъщност е компактна. Има и отделни стаи, има и по-голями пространства, в които може да се застеля там и съответно да се спи с много хубави сервизни помещения, с всичко, което е необходимо за една къща. Какви са гостите, които посещават и двете къщи? Ние видяхме тук днес хора от Мексико, от Испания, имаше от Англия, от различни места. Откъде идват още гости тук? Много интересно. Толкова разнообразни гости има. Аз направо съм учудена. Може би заради това, че когато някой е дошъл тук отначало с така притеснения, винаги се е върнал, защото хората много харесват първо обстановката, която сме направили, второ природата, трето това, че е култово място. Тук е роден Свети Иван Рилски и аз с моята фондация, с помощта на един много известен скулптор, професор Мил Попов и още много други хора, изградихме скулптурата, която дава знак, че тук е роден Свети Иван Рилски. В центъра видяхме една малка, много интересна сграда с футьойли и столове отвън, където се ползва и от местните, и от гостите. Какво представлява тя? Разбрахме, че вие сте я направили. Това е един павилион, който беше в изключително лошо състояние. Обаче аз се заех с него, започнах да го правя. Направихме му страхотен ремонт, имам даже стари снимки тук. Обзавеждане, поръчах от София, му направих обзавеждане, съответно вода, има и така нататък, бар има вътре. И вътре може спокойно да се седи. Аз го направих малко като и библиотека. И там слагаме тези книги, освен за Свети Иван Рилски, и други книги, които са свързани тук с местния бит, с местните хора, с местните обичаи. Който иска, може да си закупи. Идеята ми беше да направя музей на Свети Иван Рилски, но доста е трудно и може би някъде в бъдеще ще стане и това. Местните хора там седат, направили сме кътта. Отделно от това се погрижих. Има една много голяма елха. Закупих за елхата играчки, гирлянди, лампи и ги монтираме тук, даже с специални приспособления. И се прави тържество. Миналата година направихме страхотно тържество. Искам да ви кажа, че новите хора, които са дошли тук и които се купуват къщи, помагат много. Много са приобщени. Всеки отделен туристически обект разполага с различни помещения, напълно обзаведени и оборудвани в съвременен и старинен стил, сочещ
мотивация и индивидуален подход към всяка конкретно възникнала нужда на посетителя, което в голяма степен е определящо за правото на клиента да избира най-доброто. В днешни дни облагородения район придобива облика на една достатъчно уредена среда, готова да посрещне местни и чужди туристи, като съществен принос в изграждането на това кътче се дължи предимно на любезния домакин на предаването, адвокат Веска Волева, която заедно с сина си, който също е научен и се е отдал на правото, градят бъдещето на региона и в частност притежаваните къщи за гости, идеалната дестинация за посетителя. Вие разказвате много интересни неща, разбира се. А върху какво работите в момента? Едно птиче ни каза, че тук наблизо, където сме в най-новия ви хотел къща за гости, ще направите един японски кът, едно място с японски модел от растения, от други аксесуари, които да дават усещане за по-голяма дестинация за туристите, различни култури да смесите, които много добре се връзват с нашата природа. Разбрали сме, че водата тук има много добро съдържание и за пиене, и тази в басейните, където се къпят, също била много полезна. Какво може да ни кажете? Освен, че е хубава, чиста планинска вода, тя не е от общата така вода, която е в района, а тук местните са си я хванали, има си каптаж, тя е над манастира, има може да се каже, че и светена даже. Местните се грижат за тази вода. Значи не е просто ВИК, които да се грижат. Тя е осветена от светец. Осветена от Иван Рилски, да. Аз съм я изследвала. Добра е за пиене, добра е за изследване, и за къпане, и за всичко. Така че тук съм направила съответно и голям резервуар, за да, когато лято време се поливат градините, да има винаги вода, така че откакто това направих, не сме имали никакви проблеми с водата. А що се отнася до градината, понеже съм така доста походила и привнасям тук от чужбина, и при едно мое ходене в Япония, в една така гора планина, видях една безумна градина, която беше сенчеста и засадена с хортензии. Това е цвете, което обича сянката. И тъй като имам един грамаден орех, вие го снимате тук, под ореха е удоволствие да вместо коприва да има хортензии. И това ми е новото мероприятие, което мисля тук да осъществя. Дали другото лято, живот и здраве, ще имаме възможност да видим и японската градина, да се порадваме и българите нашите, които най-често идват и посещават българските къщи за гости, най-вече, а не големите грамадни хотели. Това исках да попитам, дали ще е готово? Ами трябва да бъде сега. В момента се работи по него. Аз съм закупила всичко, което е необходимо. Освен това имаме една градина над басейна, която пък е направена и която се полива. Пак нали, инсталация е направена, тя се видя на снимките, а тази е точно по този прекрасен орех. Така че се надявам до година вместо коприва да е това. Какво са за вас всички гости, които предпочитат да гостуват именно тук? Много ми е приятно, изключително ми е приятно. Аз общо взето обичам да общувам с хора, аз не съм интроверт. Тоест, моето удоволствие е общуването с всякакви хора. И когато ги виждам тук доволни, ми е много приятно. Искам да ви кажа, че тук наскоро беше Иван Яхнаджиев, който прави боди арт. Беше много интересно и всички картини до сега бяха гоблени, сега сменихме картините, все пак да има разнообразие. Това са картини на Иван Яхнаджиев.
Както вече споменахме в предишното ни предаване, уважаеми зрители, село Скрино, поради множеството си духовни обекти, разположени в региона, е известно на туристите като така наречения Малък Йерусалим, където посетителят може да усети излъчваната позитивна божествена енергия, вероятно дължаща се на факта, че тук е родното място на светеца и закрилник Иван Рилски. Ако желаете, аз в София имам кантора, там също може да се видим, може също да направим малко в друга обстановка. Готова съм да бъда на ваше разположение. За вашата работа, втората ви работа или първата, адвокатската, която е не по-малко важна на днешно време и винаги е било много важно да имаш един добър лекар и един добър адвокат. Това са оказвали мъдрите стари хора. Така че ние може да покажем и другата ви страна, от която можем да се възползваме. Всички ние имаме нужда и от другата ви, ваша професия, познания и така нататък. Така че с удоволствие ще ви гостуваме. Само нещо искам да ви кажа във връзка с тази професия. Понеже аз не съм имала пари и нямам. И винаги всичко съм правила с кредити. И когато стана голямата инфлация, една банка се опита да ме така притиска страшно. И аз отидох, молих се и така нататък, но се оказа, че стена. И аз се прибрах в кантората и си викам, бе ти адвокат ли си или си такъв елементарен човек? И аз вземи и почни да съдиш банката. В края на краищата, знаеш, като адвокат, тя не е права. Аз заведох едно дело, в което никой не вярваше и аз самата не вярвах. Когато го спечелих, в България стана ужас. Буквално ви казвам ужас. Камелия Касабова беше председател на Народното събрание и ме покани да дойде и да разговаряме, защото тя в една от банките беше назначена за една комисия там, която решава спорове. Аз казах, добре, нямам нищо против да говорим, ама защо да ви идвам в кабинета, елате вие. И тя стана и страшно неприятно, разговор не се състоя. Само, че тогава Хампарцумян пожела да ме лишат от адвокатски права, защото съм си позволявала да съда банки. И писах до адвокатския съвет и адвокатския съвет решиха да се занимават с жалбата на Хампарцумян. Той беше тогава шеф на техната организация банкова, която всъщност беше частна. Така. И аз тогава при нашия председател на адвокатската колегия казвам, добре, аз съм съгласна вие да ми разглеждате нещата във връзка с тази жалба, само че искам да го направите публично. Аз да се явя и да се защита. И аз тогава се явих и се защитих и показах решенията. И от тогава в България по моето дело започнаха да съдят банките. Тогава бяха всички колеги и не само, всички бяха спечени. И всички мислеха, че банките са свещени крави и не може да се водят дела. Тогава се отприщи всичко и започнаха да се водят дела. Искам да ви кажа, че в момента аз ходих и в Европейския съюз, в Брюксел. Там се изказвах в Брюксел във връзка с това. Ходихме с една моя колежка и между другото нещата се гледаха в съда, Европейския съд по правата на човека. Излязоха страшно много нормативи на Европейския съюз и има вече решение във връзка с най-големите измами, така да го нарека малко, създаване на кредити в швейцарски франкове. Между другото, има страхотна вече практика. Аз се лаская, че всичкото това нещо започва от моето първо дело, което си позволих да вода във връзка с моите проблеми лични. И сега делата с швейцарските франкове, всички договори са нищожни. И между другото, тази практика в момента върви в съдилищата. Може ли да се надяваме в близко време и бъдеще,
че ще имаме по-голями правни възможности и постижения и по-голямо спокойствие, разбира се, като ползваме нашите български добри адвокати. Разбира се, че може. Адвокатите са като всяка професия. Има и добри, има и лоши, нали? Но пак зависи от човека, зависи на какво място така той се поставя. Аз се така надявам всички да знаят, че моята кантора е една добра кантора. Там работят добри колеги, много добри, защото принципно се приема, че тези дела с банките са много тежки. И действително са тежки. Там освен юридически знания и други знания е необходимо да имаш, за да ги водиш. Нашите българи, много от нашите се страхуват от влизането ни в валутата евро. Как мислите, трябва ли да се притесняваме или не? Аз мисля, че не трябва да се притесняваме, защото ако човек, значи аз другото му казвам късо мислене. Значи страх от 1 стотинка, 2 стотинки, 10 стотинки. Само, че помислете си, ние с нашите 5 или 6 милиона, на кого можем да се опънем? Как ние си мислиме, че можем самостоятелно, с самостоятелна валута да се опреме на Европейския съюз? Винаги е добре, когато човек е в една голяма общност. Аз не казвам, че тази общност е идеална, но човек се прави това, което е възможно. Това, което е възможно. Аз мисля, че това е за нас. Видяхте и усетихте позитивната атмосфера на региона, предадена чрез показаните кадри с пъстрите цветове на есента, които се преливат сред блясъка на слънчевите лъчи, спуснати ниско над хоризонта. Тук е мястото да споменем историята на региона, оприличаван в миналото на Швейцария, тъй като е достатъчно красив, за да си съперничи с всякакви други подобни дестинации. Това се е случвало през изминалите векове, когато гъстите вековни гори са били пълни с дивеч, а тучните поляни са били пълни с многобройни стада, поминък на местното население. Посещението ни в този район от България, уважаеми зрители, съвпадна и с отбелязването на празника на Свети Иван Рилски. Ето защо адвокат Волева поздравява всички нейни приятели, близки и зрители на настоящото предаване, които на 19 октомври са почели светеца с молитва и са запалили свещичка за здраве и свято бъдеще с вяра в доброто, което никога не гасне. С това благородно послание към всички нас, уважаеми зрители, днешното ни предаване завърши. А сега, преди да си кажем довиждане, вижте рекламите. Книгата на автора Николай Светлев «Аз, грешният Иван» е исторически роман, предлагащ фантастично-мистичен поглед към живота на Иван Рилски, което представлява алтернативен поглед към живота на светеца преди да стане известен, като се фокусира върху подвизите, тайните мисии и чудесата му. Къща за гости Пилигрим, село Скрино. Телефон 0878 802830. Практичният избор за всеки. Къща за гости Пилигрим, село Скрино. Това беше всичко за днес, уважаеми дами и господа. Ще се видим отново вторник, следващата седмица, часът е 19. А сега останете с интересната програма на телевизия България 24.